Големият тест на панаира на изобретенията. Сутринта на панаира на изобретенията беше ярка и ветровита. Слънчевата светлина проблясваше по дъждовните капки, оставени от снощната буря. Тоби погледна през прозореца си, дърпайки нервно през рамката на зеления си гъщеризон. Стомахът му трептеше като кошница, пълна с пеперуди. Днес всеки щеше да види изобретението. А какво щеше да стане, ако просто се разпадне с трясък? Еми му написа: „Не се притеснявайте, екип, тествахме всичко 2 пъти. Всичко ще блести.“ Това го накара да се усмихне, въпреки че дланите му все още бяха лепкави. Приятелите бутаха машината за загубени и намерени неща по пътеката, внимавайки да не я преобърнат. Очите на Джейк шареха наоколо, вече забелязвайки щандове с балони. „Мисля, че нашата е най-мърдащата машина тук“, прошепна той, опитвайки се да не се усмихва твърде широко. Еми се постара да успокои всички, като им обясни стъпките на демонстрацията. Първо, покажи кошницата. Второ, магнита. Трето, нека Джейк обясни за щипката. Нейните практични списъци винаги облегчаваха тревогите на Тоби. Скоро детската площадка се оживи. Съседите се разхождаха между масите за изобретения, стискайки чаши с лимонада и зяпайки всякакви чудни творения. От картонени замъци до блестящи шапки, които правят мехурчета. Сърцето на Тоби заби лудо, когато госпожа Лин и нейният робот, който блестеше на слънцето, размаха микрофон. „Кой е готов за нещо невероятно? Ето го нашият екип за загубени и намерени вещи“, обяви тя. Аплодисменти се разнесоха над триото. Тоби си пое дълбоко въздух, спомняйки си как започнаха, с смачкани ръкавици и смачкан обяд. Пробва да успокои гласа си. „Понякога нещата се губят, но вече не“, заяви той. Еми щракна превключвателя и машината започна да бръмчи. Штрак, трак. Малки деца се смееха, сочейки към глупавата щипка и въртящите се колелца. Джейк внимателно задвижи магнитното рамо на машината. „Поставяме изгубеното нещо на стартовата площадка“, обясни той, а бузите му почервеняха от гордост. Зои сложи стара ръкавица и щипката я защракна, грабна я и я хвърли право в кошницата. „Опитай отново. От тази страна е лепкаво“, еми окуражи Зои, подсмихвайки се. При втория опит машината се завъртя точно както трябва и хвърли шала върху копчината. „Работи!“ извика Зои. Тълпата избухна в ръкопляскания и одобрителни викове. Някой извика: „Следващия път чорапи ли ще тествате?“ Смях се разнесе през панаира. Тоби улови погледа на Джейк и двамата се усмихнаха толкова силно, че бузите им ги заболяха. Госпожа Лин се наведе напред, усмихвайки се широко. „Гордея се с теб, не само заради изобретенията ти, но и заради това, че го направихте заедно.“ Точно тогава се чу тих глас. „Изгубих си шала“. Беше Зои от детската градина, която изглеждаше притеснена. Сърцето на Тоби биеше лудо, но Еми поклати глава уверено. „Хайде да го намерим заедно“, каза тя и покани Зои да се приближи. С напредването на панаира все повече деца идваха, изпробвайки машината за загубени и намерени съкровища. Шапки, топчета, дори самотна връзка за обувки. Всеки път, когато нещо се заклещваше или отскачаше настрани, Еми или Джейк спокойно го поправяха, докато Тоби обясняваше как изобретенията винаги могат да бъдат подобрени. „Всяка грешка е просто нова идея, скрита под прикритие“, обяви той на група любопитни родители. Към края на деня панаирът приключваше. Тоби се гордееше с тяхното изобретение. Той осъзна, че да правиш нещо сам е вълнуващо, но да градиш нещо заедно и да помагаш на приятели беше още по-голямо. Еми подскачаше от вълнение, изброявайки още проблеми, които беше забелязала из града.
Джейк, дъвчейки празнична бисквитка, надраска нова скица директно на ръкава си. Госпожа Лин събра децата за последен аплодисмент, а очите й блестяха. Градът има късмет, че има изобретатели като вас, каза тя. Той погледна приятелите си, съотборниците, които разбираха идеите му, окуражаваха го и понякога го разсмиваха толкова много, че тревогите му се изпаряваха. Същата нощ, докато Тоби се качваше в леглото, уморен, но щастлив, той мечтаеше не само за машини и магнити, но и за нови приключения с приятелите си.